Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още от поредицата на TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим какво ще открием днес. Никога не помни имена. Обръщай се към всички с брат, даже и към жените. Добре, брат! Бъди мъж! Как да звучим като първият не хип-хоп изпълнител в цялата Галин. Поредица? Галин! Якото е, че самият той се свърза с мен в Инстаграм и поиска да направя такова видео и за него. Бита започваме да с синтезатор, който просто хрещи планета. Какво е свинското месо и всяка една чалга песен без малко мазничко? Следва умопомрачително важен елемент за всяка една чалга песен. Ле-ле-лей-лей. Интересен факт, всъщност не идва от Галилео Галилей-лей-лей. Добавяме малко бас. Какво ни липсва? А. Социални контакти. Б. Достатъчно родителско внимание в ранните детски години. Или С. Барабани. Всичко е изброено. За текста. Рискувам Галин много да ми се разсърди за това, че издавам този трик, но все пак ще поема тази отговорност заради вас. Тайната на Галин е, той пее за всяко едно нещо, което може да ви се падне от новогодишната баница с късмети. Ето е доказателство. Търсите в интернет късмети за баница. Избирате тези възможно най-гаден дизайн, ето тези, например. Перфект. Шампанско яноди и диви нощи. Трепяна с мяги мацки искам още. Пада ти се днес като с късмет. Печелившия билет. Давай, дай му! Окей, това е 10 от 10. Кевиме, как се раздаваше? Какво ли ще седе, ако работих като сервичор? Маха, какво ми махаш? Не мисля, че обслужвам още 15 маси. Да, има много хора, които не се съобразяват с сервитьорите. Изобщо не е лесно да си сервитьор. Причам на такси, че ми махаш, няма да дойда. И че ли Голина снима това кафе, става и искат други хора да седнат. Какво взимаш това кафе 2 часа? И го и си тръгвай. Какъв да гледам с тази грозна физиономия, свободни места няма, ме съжалявам. Не го пипай това, олюбе. Той само за гледане, не го пипай това. Нали? 5 лева, ей! Не го пипай, бе. Погледаш това мину като романа по дигото май, поръчвай си вече. О, 10 стотинки бъкшиш, много мило. О, аре, ма стани вече от тази маса, ма изпочи една като цигари с това кафе, ма. А, не, изкара олиото от чантата веднага, дай олиото. Тръгна да го краде. Леле. Като каза това за бъкшишите, искам да ви попитам вас. Вие оставяте ли бъкшиши? Или си чакате рестото до последно? 5 неща, които съм сигурен, че не знаеш за женското тяло. Аз че знам поне едно. Обонянието на жените е 50. Не, знам, че е по-силно от на мъжете. Сега точно 50 пъти не знаех. Процента по-силно от обонянието на мъжете. И защото мъжете са по-предразположени към далтонизъм, жените виждат много повече цветове. Жените да, също имат много също. Дълбока памет и затова техните решения са много по-оправдани и дългомислени, отколкото мъжките решения. Не казвам, че са по-прави. И защото мъжите имат един ензим, който разгражда алкохола, те се напиват много по-бързо. Също не знам защо, но проучване твърди, че жените са доста по-предразположени да имат кариес на зъба, отколкото мъжете. Натисни плюс, ако искате да направя и мъжка версия и напишете в коментарите дали сте жена и кое от тези неща имате. Айде, давай, чакаме мъжката версия за другият епизод. Жика, сега изобщо не мога да разбера, към мен ли гледаш или към колата? Ами към теб и към колата едновременно. А, така! В принцип не знам защо, но съм говорил с кривогледи хора и изпитвам някакъв страх да говоря с тях, не знам. Не мога да го опиша. Не, Лео! Заседнах! А, така! Кой пустиш в на малката, това бе жена, на малката къщата бе. I'm stuck с теб, бро! Това е жена. Избиричката! Какво ще правите? Проекти. А, така! Знаеш ги ти тия проекти? И вратата отворена. Без игрички. И нали говорихме вратата да е отворена? И сега? Какво не?
После млада майка да те гледам по телевизията. А на тебе не ти ли е време да си ходиш? Ако издокара още малко по-психопатски поглед, може и да стане за сериен убиец в някой филм. Аре още малко! Когато влажите подкрепят от хората. Айде, Виктори! Браво, бе! Какво се случва там, бе? Защо нашите ръкопляска чак от спалнята? Как бе, радват ти се? Трябва много добре да помисля. Защо? Защо да ръкопляскат за това? Чули са, че си спечелил? Защото спечелих играта си и държах целия си тим, бате. Айде, га! Те се гордеят с мене. Благодаря. Разбира се. Скоро и брат ти. Вече, хайде да направиш един дорис. И? Какво трябва да направя? Просто слагаш 3 чаши вода и 1 чаша дорис и е готово. Ага. А така, и сега ще го остави тъй наистина. Айде, аз малко си идвам, айде. Добре. А, бебче, и сега какво трябва да правим? Бебче, хайде... Мале, ако го постави така във фурната сега... Искаш ли да се преместим в спалнята? Хи-хи-хи-хи... Айде, аз хващам от тук, ти хващай оттам и носиме. Айде, давай. Логика няма! Как се превежда на български английският израз I give up? Отговора започвам. Отговор Б. Занимавам се. Отговор С. Раздавам се. Или отговор Д. Отказвам се. Отказвам се? Ще се откажеш на въпрос за 100 лева ли бе? Не. Отговора... Когато водещия не знае какво значи и кой е правилният отговор. Ама да. Отказвам се. Добре. Трябва да те попитам официално. Помисли си пак. Не много ясно. Не разбрах. Д. Отказвам се. Те не ми се карай, добре? Не бе, човек бе, леле, абе, не бе. Какво бе, какво бе? Добре, чакай, добре, знаеш какво? Искам жокер 50 на 50. Добре, ти си знаеш, нека компютъра да се включи в играта сега. Добре, защо не махна два отговора? Защото е 50 на 50, брат. Или маха два отговора, или не маха смисъл. Добре, това не е никакво лоб. Въпрос за... А така... Измамен, даже 100 лева няма да ти дадат. Аз осъзнавайки, че не сънувам. Леле! Заобградили са те! Ще те изядат цялата! Сладко бебе, сладко и послушно. Толкова си сладичък. Захапи го! Давай! Излетя! Сладичкият на тате. Обикновено сладките деца и така като си седят мирничко и по едно време като те захапят, все едно акула те е захапала направо. ASMR! Окей! Найс! Ко гледаш бе? Гледай го ти! Гледай го ти пръстника! Чужди котки гледа той! Ало, майко! Ало, мама! Честит 8 март, ма. Да, бе, велик ден ли там, кот празнуваш, слава съм ти, майка. Какво? Ало, майко! Нещо не оцели деня, май. Касиерката вбила не знае кода. Васика. Мале! Предните два дни бяхме на палатки. И имаше една касиерка, която не беше на кеф. Тази жена така си го изкара на клиентите, че просто ми стана лошо. И по принцип не смятам за правилно, когато някой работещ нещо не му е окей, да си го изкарва на клиентите. Поне аз така мисля. Час по физическо. Час по физкултура искам да направя една забележка към вас. Вчера получих множество обаждания и съобщения от гневни родители. С въпросът, защо моето дете има ниска оценка по вашия предмет. А така. Моля да кажете на вашите родители, вие какво правите по време на моя час и къде сте. Или седят и не правят нищо, или понякога даже и не влизат, ако е в гимназия. Все пак нека чуем какво ще каже. Ще сте на кафенце с сок. А така. Цигарка. А когато сте в салона, играте активно на пейка.
с неподходящо облекло. За красивите тоалети, усмивки и присъствие се пише 3. Не повече. А, така. Принцип наистина е така и хората, които са от 10-ти клас нагоре, според мен могат да потвърдят. И нали, учителя тук си е вправо. Не стига, че е физическо и не ви карат да учите. Айде, сега с онлайн обученията имаше някакви такива работи, което не знам защо изобщо беше направено, де. Но там вече учителя си преценява, нали, какво да направи. А доколкото вече като са присъствено, зависи цяло от учениците. Показа хъгълъка. Този е синьо. Синьо хъгълъка. И шарно цвята. На цялото деца всичко халесва това. Хъгълъка. Хъгълъка ще ви изяде, ей, внимавайте! Оксичи, на входа на Бушидо в полунощ. Прекъси личната карта. В чантата, що? Или я забрави. Да, да проверя. Айде де. Защо трябва да показвам? На колко си че? Защо да я показва? Най-вероятно може и да няма. Ей, аз си ни малко. Когато съм с брат ми. Да поиграя, бе. Да, ще за тук, еш матка такава. Къде отиде, бе? Отиде на магазина, бе. Джоб такъв, поне разбра, бе. Абе, я снимам. Какъв му го заби? Направо го отрепа. Скъпо как да го накараш да ти пише? Издам една. Аз ще ви кажа най-добрата тайна. Не го карай. Ако тръгнеш да даваш внимание на някой и той съответно не показва абсолютно никакъв интерес, от опит казвам, че няма смисъл. Но нали, защо пък и да не опитате? Все пак нека чуем какво ще каже тази жена. Скъпо моя, сега ще ти издам една техника как да го накараш да ти. Ау! То чака, алергията ме хванаха от тия думи. Пише. Представи си, излизате отскоро заедно или пък сте се запознали и в крайна сметка се стига до там, че през деня или вечерно време да си пишете. Нали знаеш да. Как в едно интересно телевизионно шоу, точно на финала на епизода, става най-най-интересно, най-емоционално. И време за реклами! И точно тогава прекъсват епизода и ти си в трепетно очакване на следващи. Да, или свършва. Същото нещо можеш да приложиш и в чатането с въпросния избраник. Пиши си с него и подхвани тема, която ще му бъде супер интересна. Ще го да го и накрая спираш, тайм-аут, тайм-аут. Ето на него му е слабото място. И точно когато разговора стане абсолютно взривоопасен, един такъв разгорещен и направо текат много емоции, точно тогава го прекъсни този разговор и му кажи, трябва да вървя, имам спешна работа и просто го отрязваш. Той ще поуде и със сигурност ще иска да чуе още и още от теб и повярвам ми, тогава със сигурност ще ти пише. Ако прилагаш тази техника по-често, ще го накараш да бъде луд по теб. Същото се отнася и за мъжете. Това ще сработи няколко пъти обаче според мен. Защото ако всеки път така му казваш, то ще поуде или тя. Мен направо ме забрави. Служата изпитва Иванчо на дъската. Аха. Иване, знаеш ли кой е Иван Вазов? Че откъде да го знам кой е? А, така. Кой е Димчо Добелянов? Не знам, не го познавам. Кой е Пео Яворов, Иване? Не знам, госпожо, не го познавам. Не от нашата махла. Сядай двойка и утре в училище с мама и с татко. Добре, няма проблем. След малко Иванчо причакал госпожата в коридора. А, така. Тима, госпожо, знаеш ли кой е Киро Лудия? Не знам, бе, Иване. А кой е Гошо Дивака? Ами, не знам. А Пешо Лудия, знаеш ли кой е? Откъде да знам, бе, Иване? Еми тогава, като не знаеш кой си тръгнала в урока, да ме заплашваш ти мене с твоята банда, мол. С нейната банда, да-да. Като я изчакат извън училище за 3 бухалки. Хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакция, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!